Имаше период в живота ми, в който всичко отстрани изглеждаше наред. Вече бях създала семейство, деца и градях кариера. Хората ме виждаха като силна жена, която може да се справи с всичко. И така беше. Справях се с всичко. А в моментите, които бяха толкова малко, когато оставах насаме със себе си, бях толкова изморена, че направо душата ми крещеше. Но живота продължава. Трябваше да се стегна, да вдигна гордо глава, да се усмихна и да продължа да изпълнявам ролите си. На добра дъщеря, добра съпруга, добра майка и добър професионалист. Толкова много се стараех да изпълнявам и да оправдавам всички очаквания, че бях забравила да чуя най-важният човек в живота ми. А именно, мен самата. Вече не знаех какво искам, какво чувствам и коя съм. И един ден тялото ми започна да крещи вместо душата ми. Тогава се поспрях. Замислих се, къде по пътя бях загубила себе си, преследвайки чуждите очаквания, мечти и еталон за добър живот. Беше време отново да се върна към себе си, отново да се науча да се чувам, да чувам душата и сърцето си, да се свържа с тялото си и да се свържа с своята автентичност. Това не стана за един ден. Отне време. Но днес съм тук пред вас, за да ви кажа нещо. С цялото си сърце. Да, това беше най-правилният избор в живота ми. Да се обърна към себе си и да се свържа с себе си. И точно заради това създадох Открий богинята в теб. Не за да те променям. Не за да те науча на поредната маска, че да бъдеш удобна и харесвана, а да вървя до теб. По твоя път за връщане към себе си. Защото вярвам, че няма смисъл да си някоя друга. Най-ценното, което си ти в твоята абсолютна автентичност. И аз съм тук, точно заради това, за да върва до теб, отново да чуеш себе си, отново да чуеш сърцето си, отново да усещаш тялото си по този различен начин, да се научиш да разпознаваш емоциите си и да следваш вътрешния си глас. Открий богинята в теб. Аз съм до теб.